Аз чух за тези джентълменски споразумения. Първото нещо, за да си джентълмен, трябва да си спазваш думата. Истината е, че ние си нямаме доверие между партиите, иначе нямаше да сме на това да реже. От тази гледна точка ние предложихме решение за изхода от политическата криза и това е равно отдалечен, непартиен икономист или юрист, който всички да се съгласиме за обща програма да изведем България напред. Но това, което се случва напоследък, се чувствам като в Майстора и Маргарита на Воловиков. Зад мен се вкарват закони за забрана за смяна на пола на деца от ИТН. Вкарват се все едно, че някой пък иска да сменя пола на някакви деца. Вкарват се закони като на възраждане за чуждите агенти. Нашата програма изцяло ще бъде за реалните проблеми, инвестиция в младите и в бъдещето. Тази програма и тази кампания ще бъде изцяло фокусирана в младите и с бъдещето. Какво ще направите точно? С кого ще го направите? Смятате, че ще имате как според вас? Ако тези приоритети ги сложиме на масата, не вярвам нито една партия отзад да каже, ние искаме нашите медицински сестри да ходят в Европа. Не вярвам нито една от партиите да каже, хубаво е, че няма университет в топ 1000. Всъщност, когато ги сложим тези неща на масата, ще кажем, вижте, не искаме позиции. Ето го, равно отдалечен, не е наш, не е партиен кадър, айде да видим кой ще бъде, но се съгласим на тази програма. Това е изхода напред. Господин Петков, вие вече бяхте премиер. Тази програма как сега се появява след 4 години? След изборите. За кое това извинявате? Какво отговаряте на господин Борисов на неговото предложение? Ще видим след изборите твърдо не или твърдо да? Това, което му отговаряме е да се замисли каква е дефиницията на джентълмен. Ама вие сега ли се сетихте за млади? И да се замисли кои са приоритетите на България. Ако и той продължава да гласува, миналия път гласува с възраждане по някакви абсурдни закони. Трябва да се разбереме всички партии, кои са приоритетите на България, как можем да говорим за бъдещето, за младите, как излизаме от тази криза. И първото нещо е егоизма, политически егоизъм да бъде сложен назад. Това сега за пръв път го споменавате. Вие до сега не знаехте ли за тия работи? Аз вярвам, че България, 7 милиона българи, трябва да намерим един достоен премиер, на който всички да му имаме доверие, защото той има обществено доверие и да сложим реалните политики, които трябват на България напред. И това са политиките на младите. Вие вече нали бяхте премиер, защо тогава не направихте тази програма за младите, господин Петков? Защото сега не направихте тази програма, за пръв път ги чувам тези неща сега за университети, медицински сестри. Настимир Ананиев от коалицията. Господин Петков, чувате ли ме? Ама какъв е този брифинг, който постоянно си тръгвате сега? Това ли са ви отговорите към медиите? Ясно. Ами виждате, уважаеми зрители, ето започва така целеустремено парламента с пореден спринт от Кирил Петков и през днешния ден той отказва да отговаря на въпроси. Тук чухме някаква нова програма за младите, която за пръв път беше казано, че трябва да бъде реализирана пък от някакъв равнопартийно отдалечен премиер. Защо за пръв път чуваме за тази програма? Как така се сетиха след 4 години, че наистина имаме нужда от медицински сестри, по-добро здравеопазване и това предизборен трик ли е? Предстои да видите в следващите материали на Свободно слово. От тук предават Анелия Долева и операторът Симеон Крушков.